Една възрастна жена имала две големи делви, които носела на кобилица на врата си. Едната делва имала пукнатина, а другата била непокътната и винаги доставяла пълното количество вода. В края на дългия път от извора до къщата спуканата делва пристигала наполовина пълна. Цели 2 години жената така доставила вода до вкъщи. Една делва и половина. Разбира се, здравата делва била горда със своята цялост. Бедната спукана делва била засрамена от своята непълноценност и се чувствала отчаяна, че прави само наполовина това, което се очаква от нея. След тези 2 години служба, спуканата делва казала на жената: "Срамувам се от себе си, защото през пукнатината ми изтича вода по целия път обратно до твоя дом." Възрастната жена се усмихнала. "Забелязала ли си, че има цветя от твоята страна на пътеката, но не и от другата страна на кобилицата, където е здравата делва?" "Това е защото, знаейки за тази пукнатина, аз засадих цветни семена от твоята страна на пътеката и всеки ден, когато се връщаме от извора, ти ги поливаш. За тези 2 години аз берях тези красиви цветя и украсявах масата вкъщи. Без да си това, което си, досега нямаше да имам тази украса вкъщи." Всеки от нас си има своята уникална пукнатина, но именно недостатъците и пукнатините, които имаме, правят живота ни заедно така интересен и възнаграден. Просто трябва да възприемеш всеки човек такъв какъвто е и да търсиш доброто в него. На всички мои чудати приятели пожелавам приятен ден и помнете да помиришите цветята от вашата страна на пътеката. Хубава седмица!